1 ноември честваме празника на град Котел, градът от кърмил духа и цвета на възрождението. Котел, олицетворение на рождената люлка на легендите Георги Раковски, Софроний Врачански, доктор Петър Берон, величията посветили делата и живота си в името на вечно будния, неугасващ, непоклатим дух, предаван от векове, ревностно съхраняван и с любов претворяван, като предана препратка към предците, които всичко това ни завещаха, и с отговорност делата, и с поклон в сърцата ни, ще се стремим да ги караме да се гордеят с нас, техните последователи. Чест и слава, вечна слава, вам, будители народни! Вашата памет вдъхновява към дела за светли дни. Поклон пред светлата им памет. Националният флаг на Република България, знамето на град Котел и знамето на Европейския съюз ще бъдат издигнати от кмета на община Котел господин Коста Каранашев, председателя на Общински съвет госпожа Христина Чулакова и заместник кмет на община Котел господин Румен Стоилов. Празника са госпожа Галя Захариева, народен представител от политическа партия ГЕРБ, областен управител на град Сливен господин Чавдар Божурски, директорът на областна управа на МВР Сливен старши комисар Димитър Величков, директор на Сливенска териториална дирекция към ДАНС господин Николай Чиликов, госпожа Мария Белова, Стъбофорец свещено-економ Димитър, носителя на почетен знак Франко Миролио, професор доктор Пламен Павлов, професор доктор Андрей Андреев и професор доктор Пламен Митев. Приветствено слово ще произнесе кмета на община Котел господин Коста Каранашев. Скъпи гости, скъпи съграждани, честит празник! 1 ноември е не само национален празник, но и празник на град Котел. Това е денят, в който всички ние трябва да си припомним за многото, което сме дали на България и на света с нашите герои на възраждането, които са родени в град Котел. Личността на Георги Стойков Раковски е най-светлата в българското възраждане. Това е човека, който първи е прозрял необходимостта от свобода за България и човека, който е създал стратегия как това да се случи. Мечтата на нашите възрожденци е била свободна България и равноправна държава на всички други европейски страни. Казах го на сесията, казах го вчера, ще го кажа сега и на вас. Само за тия 100-150 години България не само стана европейска държава, но след няколко месеца ще бъде и председател на Европейския съюз. Това говори за нашето израстване като нация. А това израстване като нация е немислимо без тия синове, които Котел е дал на нашата родина България. Гордейте се, котленци!
че сме дали толкова много на света. Да благодарим и на нашите съвременни родители, нашите учители, нашите преподаватели, бивши, сегашни, настоящи. Да пожелаем и на нашите ученици, на нашите деца от града и от общината да съблюдават, да налягат учебния процес, а нашите учители, преподаватели да ги учат на родолюбие. Честит празник! Благодарим! Празничен поздрав ще отправят госпожа Галя Захариева, народен представител от политическа партия ГЕРБ, областният управител на град Сливен господин Чавдар Божумски, професор доктор Пламен Павлов и професор доктор Андрей Андреев. Уважаеми господин Каранашев, уважаема госпожо Чолакова, господин областен управител, уважаеми жители и гости на прекрасния котел. Днес е 1 ноември, денят на народните будители. Днес цяла България празнува, но едва ли има по-истински празник от празника в котел. Празник, който е наситен с изключителна историческа памет. Празник, който се усеща в стъпките, в сградите, в дърветата, във въздуха на вашия град. Празник, който ви задължава много, уважаеми жители на този град. Той ви задължава не само да носите паметта на героите, не само да славите тяхното дело, но ви задължава да пазите този буден възрожденски дух за цяла България. Най-сърдечно ви пожелавам да сте здрави. Намирайте силите и щастието в най-дребните неща от вашия делник, но намирайте и унази голяма значимост, която ни прави българи и ни държи силни като нация. Честит празник! Уважаеми граждани на Котел, уважаеми господин Каранашев, госпожо Чулакова, госпожо Захариева, скъпи гости на днешния празник. Поздравяваме с Деня на народния будител. Живеете в град с уникална духовна атмосфера. Улиците, по които стъпваме и днес, пазят спомена за духовници, общественици, книжовници и революционери. Имената им се споменават с дълбока признателност не само тук, а и на националните празници в цялата страна. Преди малко на тържественото заседание на Общинския съвет цитирах думите на Петър Берон. Аз не считам за свое отечество само Котел, но и цяла България. Сега ще си позволя да припомня един от добрите му съвети, както самият той го е определил в уникалния рибен буквар. Днес да мислиш, утре, що ще правиш? Казвам го не случайно. Делата на котленските възрожденски посветители са свързали отдавна отечеството ни с Европа, с европейската научна и просветна мисъл. Днес не бива да забравяме това, въпреки че съвременето ни поднася нови предизвикателства. Нека запазим уникалния дух на толерантност, с който е известен вашия град. Нека поощряваме усилията на ръководителите на общината и на всеки гражданин да я превърнат в по-достойно място за живеене. Нека обществените ни пристрастия бъдат повод не за разделение, а за обединение в името на общата кауза. Образование за всички деца, нови работни места, грижа за нуждаещите се, почет към възрастните. Съединението прави силата. Не е само котленска, национална, но и европейска кауза. Това е мотото, както знаете, и на предстоящото българско председателство на Съвета на Европейския съюз. С уважение поднасям пожеланията си към вас, жителите на Котел и общината, за здраве, семейно щастие и постигнати цели. Още веднъж честит празник!
господин гражданин на Котел, уважаеми господин кмет, госпожо председател на Общинския съвет на Котел, господин областен управител, госпожо народен представител. Много даде Котел на България и аз съм убеден, че ще дава, както дава в момента и ще дава за бъдеще, тъй като трябва да припомним първия наш духовен водач, архиерея на българите, както го наричат Софоний Влачански, беше роден именно в вашия град. Първия наш просветител от европейски мащаб, доктор Петър Брон, както беше казал и преди мен, също е чедо на Котел. Разбира се, ние не можем да забравим и първите водачи на собствени български въоръжени сили. Това са капитан Георги Мамарчев и капитан Васил Хаджи Вълков, също синове на Котел. Незабравимия, недостижимия Георги Стойков Раковски, всъщност нашия първи държавен глава в изгнание, още по времето на турското робство, Котел даде на България Раковски, който е една европейска, една световна личност. Можем да продължим още с много и много имена, които Котел, разбира се, Неофит Хилендарец, Неофит Бозвери не бива да забравим, тъй като първият наш духовен водач, който беше същевременно и лидер на гражданското общество, без когото свободната българска църква, независимата българска екзархия нямаше никога да се състои, също е син на Котел. Така че аз още веднъж ще повторя, убеден съм, че Котел, както без Котел е невъзможно нашето възраждане, Котел даде, дава и ще дава много на България. Честит празник! Граждане на Котел, уважаеми господин кмет, госпожо председател на Общинския съвет, госпожо Захариева, господин областен управител, отче Димитрия. 1 ноември, денят на народните будители, прилягам най-много да бъде празник на Котел. Защото в цялата си история самият град е един голям будител на българщината, на българско, на България. Когато се наложи с меч, когато се наложи с перо, когато се наложи с църква. Един до друг можем да изброим са Софроний Врачански и Георги Раковски, Неофит Бозвели и Чурбаджи Божил, капитан Мамарчев и Стефан Богориди. Цялата плеяда котленци, които пробуждат в огромна степен България, и наистина беше прав господин кметът, не бива да се забравя какво е дал Котел на България, а и не само на България. Честит празник и дано денят да бъде хубав, усмивките широки, а душата ведра. Дните на европейското културно наследство беше организиран конкурс за рисунки на фигури от котленски килим. Участваха 35 деца от Средно училище Георги Стойков Раковски и Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев. Тричленна комисия в състав председател госпожа Генова, госпожа Маринова и госпожа Казакова определиха следните победители, на които кмета на община Котел господин Каранашев ще връчи парични и предметни награди. Първо място за Наталия Костова от Средно училище Георги Стойков Раковски, град Котел, четвърти клас. Втората награда е за Милчо Катрев, Средно училище Георги Стойков Раковски, град Котел, четвърти клас. Трябва да има и момче. Заповядай, Милчо, да се живи здрав. Трето място за Гергана Коларова от Нуфи Филип Кутев, град Котел, шести клас. Музикално училище да е представено. Къде си? Моторизация. Заповядай, да се живи здрав. Поощрителни награди получават Анастасия Кирякова от Средно училище Георги Стойков Раковски, Габриела Иванова от Средно училище Георги Стойков Раковски и Михаела Бакалова от Нуфи Филип Кутев. Не случайно празникът на народния будител съвпада с честването на град Котел. Споменавайки името на Котел, в съзнанието ни стои образа на Софроний, книжовник и просветител, първи е писал история на българския. Ще бъде извършен молебен за здраве от ставропорен свещено иконом. Царю небесни, отеши три душе истини и живи си сен, изпълняй сухрожи с жизни подателю, при цели си в ни очистни всеки сфери и спаси Боже души наша. Свети Боже, свети крепки, свети безверни Бога, свети Боже, свети крепки, свети безверни, помилуй нас.
Свети Боже, свети крепки, свети безсмертен, слава Отцу и Сина и Святому Духу ни пресвятай веки веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззаконие наши, свети, постри немощ наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу ни пресвятай веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесах. Да свети все името да бъде царствие Твое, да бъде воля Твоя, яко да не носили земли. Хлебно ще даш нам днес и остави нам долги наши, яко ще и не оставляем должником нашим. И не веди нас в изкушение, но избави нас лукаво. И яко да е царствие, сила и слава, Отца и Сина и Света, когато не присвои во веки и веко. Амин. Господу помоли се, Господи помилуй. Чуй гласа на нашата молитва, човеколюбиви владико Господи Исусе Христе, и милостивно погледи на нас, Твоите ръби, които при нас пристъпваме към Тебе с вяра, като се уповаваме на Твоето неизменно обещание. Понеже Ти рече, всичко, което бихте поискали в молитвата, вярвайте, че ще получите и ще бъде дарено, и още искайте и ще ви се даде. Затова и ние, недостойните, Те молим, не си спомняй нашите беззакония, и ни въздавай според многото ни прегрешения, с които често гневим Твоята благост, но помилуй ни по Твоята безкрайна милост и удостойни със щедростите на Твоята неизказана любов. Избави ни от невидимия враг и от неговите примки, които Той е разпрострял по всички пътища на живота, за да ни улови и ни направи свои служители и нещастни жертви. Пази ни от видимите наши врагове, лукавите кроежи, изобличи и усуети. Изпълни всички добри желания и не допускай лишения и бедствия да ни доближават. Закрини от зли обстоятелства, от нещастие, скръб и болест. Благоприятни да Ти бъдат всещедри Господи молбите ни и приеми пред престола на Твоето владичество делата, които в Твое име вършим. Защото Ти си Бог на милостта и любовта, на Тебе въздаме славата, чест и поклонение, с безначалния Твой Отец пресветия благия и животворящ Твоето вся всякога и във вечни векове. Амин. Помилуй ми, Боже, спрагуваят се милост, молим за чуй, помилуй. Господи, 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 Боже, се молим за мил живот, мир, здраве, спасение, прощение, добро прощение на Божиите ръби. Тук присъстващи и по уважителна причина отсъстващи, Господи, помилуй. Преклонение, редом с безрезервната си обича признателност, цветя и венци пред паметниците на великите Георги Раковски, доктор Петър Берон и Софрони Врачански ще поднесат областния управител на град Сливен, господин Чавдар Божурски, директорът на областна управа МВР Сливен, старши комисар Димитър Величков. Поздравителен адрес от народен представител и областен координатор на политическа партия ГЕРБ, град Сливен, госпожа Десислава Танева. Директор на Сливенска териториална дирекция към ДАНС Николай Чиликов. Кмета на град Котел, господин Коста Каранашев. Председателя на Общински съвет, госпожа Кристина Чулакова. Госпожа Даля Захариева. Народен представител от политическа партия ГЕРБ. Госпожа Мария Белова. Жени от политическа партия ГЕРБ. Младежи от политическа партия ГЕРБ. Георги Стойков Раковски, град Котел. Гимназия Раковски от Болград, Украина. ПМГ Добри Читов, град Сливен. Спортно училище Димитър Роков, град Сливен. Основно училище Панайот Хитов, град Сливен. Община Котел.
Скъпи съграждани, използвам момента да ви поканя в 12 часа и 15 минути в малката зала на читалище Котел за среща с тримата професори, чиято тема ще бъде Раковски и възрожденците, които Котел е дал на цяла България. Това е уникална възможност, трима професори и историци в Котел едновременно, така че каня всички ви след 45 минути в малката зала на читалището. Дали на цвете дава, нека всеки да запомни, що са сторили тогава. Знай ли и незнайни войни на Будителския фронт, днес делата ви достойни слаби нашия народ, че труда си благороден тихо скромно ден след ден, гадът е духът свободен, да полета окрилен. Умовете и душите, знанието да огрей, да разпосветността рушите, че напредък няма с ней. Пълнен пътят да се среди, а вас не огасваш план, не унимайте будете, днес поклони слава вам! Светя за вас, будители народ, прекланям се пред вас на този ден, защото с мисли благородни, всеки миг е озарен. Културата ни оцелява пред вековете и заслугата отново е за вас. Ето за това познавам свети, защото мислино сте с нас. Медали в гърдите ни огън запали, мечтали прозиви ни вика на път. Чар ветро усмивка лицата ми гали и птици с небето на воля лечат. О, вие, будители, верни народи, разбили тамата на робската нощ, отдали живота, за да бъдем свободни от вас и от нашата сила и мощ. Следовници, горди, достойни сме ние, ще пазим завета ви жив и свещен. Дето в сърцата ни огън ще се крие, ще крачим по пътя от вас и света. Поклон будители народи, поклон пред светлите времена, ще ви помним и от предложим, чар да обърнем времена. Вие пробудихте народа за мир и за честна свобода. Вие ни дадохте надежда в годините на робската мина. Народни будители, поклон будители народни, благодарим, благодарим. Чрез вас пречистени свободни, но ще ще сътворим. Ще запазим навеки в душите и ще помним крилатия зуб. Да обичаме род и родина с вечно жива се нова любов. Всички, щом живеем днес, България свободна, вам държим хвала и чест, о будители народни, и докъде през наши дни, кръв в жилите ни влика, ние ще любим и ценим имената ви велики. О будители народни, тя ви светли бена, чисти и сияй ви благородни, ви сте нашите знамена, нам за вечни времена. Чест и слава, вечна слава вам, родители народни! Вашата памет вдъхновява към дела за светли дни. Слънцето е спряло, поглед вам, вам народниче будители, горете всякия си плам и събуждайте с огън душите ни, че нощ дълбока е настъпила и тъмна е в нашите сърца. Разгорете пламъка в душите ни и ни дарете светлина. Будители, учители, бъдете с нас сега, запалете знака огъня, дарете светлина. Изпитите на първото възраждане влезнаха в нашата страна. Затова нека с гордост казваме, че има България в света. И нека горе са главите ни, щом чуем българския химн. И нека вярата в душите ни горе с пламя включим. Котел, град на подвизи и слава, не един титан роди се тук. Днес благоговение застава прав пред паметта им техен внук. Тук на Бос Велик Берон Сафрони словото просветно прогърмя. Пет вековната тама прогони, а Балканът го поди запя. И Раковски с гордото си чело дигна, за да призове в борба. Пръв започна святото ни дело, що накрай донесе свобода. Толкова будители народни, приучава си Балкан суровта на красотата те свободни, да се радваме сега с любов. И пред миналото ни по-близко вдигнаха се множество мурти.
10 гола пред Пловдива и Миско, светлите девойки и момци. Котленци, дедите и бащите бореха се всеки своя век и на тях дължим, че ние самите с гордост носим името човек. Ви човек с родна обич носи с горите песен на кавал и разбирам, коте мой, защо си три пъти горял и оцелял. Полунощ орови сенки слушат на раковски песента, оживяват български седенки, дъбов огън стопли пак пръста. В изводите песен и надежда, векове край портите ручи, сякаш хилендарица се вглежда в истинските български очи. И втопил перото си в сърцето и открил живот безкръстен гроб. Освечи суфрони в жичието, силата на вярващия роб. Светло ехо с родна обич носи и услажда с песен на кавал. И разбирам, коте мой, защо си сред пожари славно оцелял. В тебе всичко е възпято. В легенди, спомени и песни, и в трите извора чудесни, бликнали от дълбоките гори. Името Котел ти взема и град история направи. Три пъти ти горя, но не се предаде. А хората ти винаги са били трудолюбиви, скромни и добри. И знанието за тях е било най-голямото мерило. Зато и слънца велики имаш, Софрони, Богори Дима Марчев и единственият Раковски. Те са твоята светла памет. Дъното на гори дълбоки, сред тези дъбрави и поля, квартал Галата стои самоте и гледа града с неистова тъга. Защото днес аз още виждам буйни пожари, когато минавам край този квартал. Пламът си ярко в небето да мами и Котел как жал ме в тях е горял. И гордото минало на Котел аз виждам, когато заставам край този квартал, с школото, което свети ни възпита, останало вечно като истински храм. И връщаме дните още назади, когато народа се вдига в едно, с пушки в ръцете на стари и млади, да брани грачето от чуждо тегло. Къщи високи с бели довари, с дълги сачаци, с ковани врати, с светли сайванти за сватби богати и дрехи с гайтани и тежки аби. Сега тръгвам по твоите улици тихи, с гордост и мъничко скрита тъга, че само ти единствен запази духът на Котел и с него горя. Подобно на вълна планинска песен е този каменния град, като буйна и непресъхваща река, изпълзява, незнайно изпод сърцето на планината, покорна и луда, строяща към слънцето. Той е белязан от вселенски сили и магнетичност, която омагьосва и привлича всеки, що е минал от тук. Тривинната тишина нарушаваме единствено спускащия се от разбой на вятър, в ушите ни подобно на далечно ехо и теква песента.
Планината сред буките строени има малка зелена поляна, но вещава да слава и пойни, ще да бъде по-остра промяна. Тук има цветяни разливи, снежни листи, махнати. Родители ярко диви, световете като луто почисти. Тук разцъфтават камбанки, ручиче, ниски краси, разкъшвачи копки, като длани на млад момиче, с сребристите мечи и стопки. Thank you.
свещен и ражда той достойни си чеда. Животът им предопределен да служат на народните дела. Земята раждала и умни и мислители, поборници с вековната тама, наричали ги днес народните будители, носители на нова светлина. Днес бюстове и паметници се извисяват и в Котел, и в съседните села. И сякаш цялата държава покладе се пред техните дела. Поклон пред вас, достойни просветители, смирено ни прекланяме чела. Как нужни сте ви днеска за будители, поклон пред вас, мир ви над праха. Yes.
музей, напомняйки за миналото днес. Средата са костите на Костко, са сърцето на Верона там. Бари, що написал, учите ми да грее план. А може би, музей там на края, хубавите бори да гори. За животни, птици, мечуки, където детски глас не спият и чини. А как ви възпея още изгорите, трите на момите, самата им, що се носи, легенди, песници и гори. За ти обичам тя с тебе, мой хубав роден град. За ти сърцето ми остава в тебе и аз тук искам да умра. Okay.